Изложбата представя културното наследство от фонда на Исторически музей Свищов. Експонирани са сребърни лъжици, вилици, лъжички за сладко и кафе, бонбониера, празнични порцеланови сервизи за хранене и много други. Благодарение на дарителите Лили Доневска, Мария Стерева Златарева, Атанас Велев, Лиляна Тодорова, доктор Конова може да се насладим на изяществото, красотата и елегантността на празничните сервизи. Изложбата е посветена на предстоящите празници и е подарък за жителите и гостите на Свищов. Любопитен детайл сподели Надя Ангелова, уредник История на България 15-19 век. Под домите и в близкото минало в България има няколко центъра за производство на порцелан – Разград, Нови пазар и Видин, които за съжаление вече не съществуват. Днес нямаме продукция на порцелан, за разлика от съседна Румъния, която запази заводите си.